Будилник продължава и със следващите теми за днес. Последните години литературният пазар, както и филмовата продукция, преекспонираха темата за позитивното мислене и как то може да ни осигури професионален и личен успех. Тази техника обаче не е еднакво ефективна при всеки, а и действието й може да се окаже доста временно. Така смята италианският актьор и дубльор Чиро Импарато, който обръща специално внимание на гласа и посланията, които носи тембъра ни и артикулацията. Изследванията на взаимовръзката между гласа и психологията дават основа на книгата на Чиро Импарато «Гласът – силата да въздействаш». Човекът се оказва в положение, когато е имал само един бански, а след като поработи върху гласа си, намира в гардероба си най-хубавите дрехи. Хората не осъзнават, че общувайки задават информация за себе си и често тя е неправилната. Гласът е в така наречената от Импарато сиво-черна зона на апатията и агресията. Той разделя позитивните гласове на 4 основни групи – зелен, жълт, син и червен. Импарато категоризира зеления глас като искрен и успокояващ. Характерно за него са нисък тон, бавно темпо на говорене, колебливи паузи и деликатна усмивка. Жълтият е гласът на сърдечността. Хората говорят с променлив тон, по-бързо темпо, кратки паузи, а разговорът е подплатен с непрекъсната усмивка. Синият глас е надежден и сигурен, с твърд тон, средно темпо, резки паузи и уверена усмивка. Червеният глас е привлекателен и увличащ. За него е характерна живата реч с бързо темпо. Тайната на моя метод е да се овладее техниката на използването на положителните гласове. Зеленият, жълтият, синият и червеният. Импарато предлага упражнения, с които да подобрим въздействието на гласа, чието основни качества са тембър, артикулация, дишане, сила и насоченост, интонация и темпованост. Извинете, бих желал да ми слушате за момент. Така със сигурност ще привлечете вниманието. Но има много хора, които не са достатъчно уверени в себе си и казват нещо от типа на «Извинявайте, дали може за минутка?» В подобна реплика липсва насоченост. И още един съвет от експерта. Ако се борим за повишение в работата или искаме да накараме детето си да напише домашното без излишни нерви, трябва да спрем да използваме негативните гласове. Това е за хората, които умеят да владеят гласа си, но какво да кажем за хората, които имат говорни проблеми, за нарушенията в говор още в рана детска възраст и как да реагираме, ако забележим такова при нашите деца, ще говорим с психолога и логопед Йорданка Енева. Здравейте, вие сте и логопед и психолог. Свързани ли са двете неща? Абсолютно. Да, защото говора и езиковата система са част от интелектуалното развитие на детето. И те са компонент от когнитивните процеси, от възприятие, внимание, памет, мислене, говор и език. Кога едни родители могат да забележат, че детето им има говорни дефекти и трябва да се обърнат към специалист? Моят съвет е да бъдат чувствителни към проявите на детето още от съвсем ранна детска възраст. Малко след прохождането на детето е добър момент да се обърне внимание най-напред на времето на неговото прохождане и съответно на времето на неговото проговаряне. Защо това е важно? Защото в този ранен период има нарушения, които могат да се забележат и могат да се видят. Какви са те по-конкретно? Какво може да види един родител? Много симптоми от поведението на деца с аутистични прояви, от така наречения аутистичен спектър биха могли да се проявят в този период. Също нарушения, които показват, че нервната система на детето е инертна и това води до по-късно проговаряне. Но веднага искам да отворя скоби, защото това е период, в който семейството е високо тревожно за своето дете и веднага искам да подчертая, че не винаги късното проговаряне е проблем. Например, аз знам, че при двуезичните деца, когато родителите говорят различен език, тогава е съвсем нормално проговарянето е малко по-късна възраст. Да, разбира се, това е логично заради напасването на съответните езици. Има и варианти, в които това не е проблем. Да, определено това не е проблем, защото ние сме свикнали в България да говорим за двуезичен модел, а да не забравяме, че по света има триезичен и многоезичен модел и няма проблем с това.
По-скоро проблемите, които могат да се получат, са свързани с някои деликатни разстройства на моторната зона в кората на главния мозък или на сензорната, зависи какъв може да бъде проблемът. Това трябва да го диагностицира опитен професионалист. Поради това педиатър е чувствителен. Това е единият специалист, който може да посъветва семейството, психолога, логопеда, а в някои случаи детския невролог. Екипите са разширени. Какви видове заекване се срещат? Заекването най-често е невротично обусловено. Твърде често се свързва с появата на силен стрес, психотравма, която отключва... Не е различно да се появи още в ранна детска възраст? Не, има и форма на заекване, която е органично обусловена. Та се нарича неврозоподобно заекване, докато предходният вариант е невротично. Между тях има разлика. В ранна детска възраст заекването, което се проявява в съчетание с по-късно начало на говора, с беден запас от думи и аграматичен стил на говорене, да, то се дължи на причина. Не мога да определя кое е по-сложно в случая, защото и двете носят своите характеристики и не са лек проблем за преодоляване. Трябва ли да обърне внимание родителят? Възможно ли е човек цял живот да живее с заекване? Това да не представлява проблем, чисто психологически за него. За да направя връзка с предната тема за характеристиките и спектъра на гласа, днес е важно човек да владее добре гласа си и да може да общува ефективно. Не случайно има видово общуване, има делово общуване, има бизнес общуване. Ефективността включва вербалното поведение. За да се представиш добре на интервю, например, е важно да си туширал, доколкото е възможно, спазмите, които биха се получили при заекване. Моя съвет е, има достатъчно добри, ефективни методи за преодоляване на заекването. Пациент с подобен проблем, нека да потърси помощ. Заекването може да бъде потиснато и коригирано своевременно, така че да не пречи на човека в по-нататъчната му личностна и професионална реализация. Благодаря ви за този коментар и това гостуване.